а, такива структури, които са против и може би се получава и за форма нещо, което се получи и около Истанбулската конвенция. Даже и в конкретният разговор с отец Янакиев чухме едно такова сравнение. Сега в студиото вече при нас е Димитър Вичев от Атлантическият съвет на страната ни. Добро утро, добре дошли на вас, господин Вичев. Добро утро. Сега, нещо друго притеснително се случва у нас. Оказва се, че не се случва от вчера и онзи ден, а доста отдавна. А, обаче, за да му обърна внимание, пак а, така някъде отвън някой ни подаде някаква сламка. А, британски сайт и а, руски колеги ни обясниха, че руските служби си правят де-факто каквото си искат у нас. Правилно ли го тълкувам или не съвсем? Не съвсем. Добре, кажете ни сега какво става. Значи, а, първо благодаря ви, че ме поканихте и то в началото на бурята, която. Вече се завихри и която в следващите дни и следващите седмици, вероятно, ще помете много митове, а предполагам и някои а, ще последнат и оставки. Защото. Оставки на, на кого? Предполагам, че това ще бъдат на шефовете на специалните служби в България, които са проспали един а, случай на атентат с. А, отровни вещества, вероятно бойни отровни вещества срещу български граждани на българска територия, на страна членка на НАТО и на Европейския съюз. Говорим за бизнесмена От чужда Емилиан държава. Емилиан Гебрев. Става въпрос за отравянето на бизнесмена Емилиан Гебрев, което става през месец април 2015 година. Ка, ще продължите само да казвате проспали са го, ама дали са го проспали наистина или нещо друго е станало? Значи, ако не са го проспали, а Българските служби и главно ДАНС се информирали на време техният началник, а техният началник е министър-председателът на Република България, макар че копия от докладите си те дават и на президента, и на председател на Народното събрание, то тогава отговорите на въпросите трябва да даде министър-председател Бойко Борисов, който е бил по това време. Защото вижте какво се получава. Действително, информацията идва от разследващи английски и руски а, сайтове, само че вече разследването се води от а, английските служби от Скотланд Ярд. Нещата са станали толкова дълбоки, че вече английските специални служби знаят, имат данни, разполагат със сигурна информация, потвърдена, че не са само първите двама руски а, шпиони от Герио, които са участвали на 4 март 2018 година в опита за убийство, отравяне на семейство Скрипал. А там има още трима. На един вече е ясно името. Това е Сергей Федотов. За който се спомена, че е бил тук. Този Сергей Федотов, английските специални служби, разбират, че неговия паспорт е, се различава само с две цифри от това на извършителите на опита за убийство на Скрипал и е издаден през 2010 година в същото полицейско управление в Москва, където и на другите двама, и то точно там, където се намира штаба, резиденцията, централата на ГРУ. Това е руското военно разузнаване. От там нататъка, от това от открити източници, което ви казвам, има го в сайтовете, всеки може да отвори, да проучи. Тези двама убийци на семейство Скрипал, заедно с този Сергей Федотов, са били през 2014 година в Чехия по едно и също време. И забелязват службите на Великобритания, че този Сергей Федотов си купува билет за самолет от Москва на 24 април 2015 година, каца в Бургас и има обратен полет на 30 от София за Москва. Тоест, в момента в който биват отровени Емилиан Гебрев, който е собственик на 3 оръжейни завода в България, на Емко и на Донарит Русе, отровен е сина му и един от директорите на тези заводи и когато влиза в болница, хоспитализиран с припадъци, с временно ослепяване, изпада в кома на 28 април 2015 година, същия този Сергей Федотов не чака да се качи на самолета на 30 а веднага напуска България през границата с Турция, отива на летищия Татюрк в Истанбул и се купува в последния момент самолетен билет за Москва. И забележете, след като а, започва възстановяване на а, Гебрев, по негово настояване отровите, заедно с а, проби от урината, се изпращат в Хелзинския университет, в лаборатория за изследване на химически оръжие. Там се вижда, че тази отрова е с неизвестен характер от групата на органофосфатите от същата група, която е новичок, бойното отровно вещество, с което са отровени скрипал. Т.е. 3 години преди Солсбери атаката на Герио с опита за убийство на скрипал новичок в България е България. използвано с подобна новичок. И вижте какво се случва. Май месец тръгва да се оправя Гебрев, обаче изведнъж отново получава пристъпи, отново кома, вкарват го в болницата. По същото време, отново същия Сергей Федотов пак е пристигнал в България, в София, на 24 май, с полет на 28. Отново не се връща с същия, с билета, който притежава. А през границата на Калотина заминава в Сърбия и от Белград се връща в Москва. Частна поръчка или нещо друго е това? Вижте, в България е петата колона. На Москва е изключително силна. В момента съм убеден, че усилено работят центровете за дезинформация, които търсят начини да изкарат така, че Кремъл и Путин не знаят нищо. Че това е някаква част на поръчка. Вижте, в едно от последните, това е абсолютна лъжа, всеки нормален човек трябва да знае, че бойните отровни вещества са абсолютно забранено с Конвенцията за производство и разпространение на химически оръжия. Русия също е подписала. И такива вещества отрови разполага само правителството на Русия. Тоест не може да излезе милиграм ако го съхраняват някъде, а те със сигурност имат такива, това може да стане само с решение на най-високо ниво, т.е. на Кремъл. Шеф на Герио и разбира се Путин, който е на Кремъл. Какво правим сега ние, какво да правим и какви да са отношенията ни с официалните власти на, на, на Москва тук у нас, на, на ниво, разбира се, Политическо естествено, посланници и така. Значи, като съм председател на Франциския съвет, искам да припомня, че още на 30 март миналата година, ние се обърнахме с позиция към правителството и към министър председателя Бойко Борисов с настояване, веднага да се солидаризира с останалите страни-членки на НАТО и да бъде изгонен руски шпионен под прикритие, работещ като дипломат. Тогава министър председателът не се вслуша нито в данните, които му бяха предоставени и чрез английския посадник в България, и чрез специалните служби за действителната руска връзка и искаше някакви балансирани политики, сниши се и България стана, може би, единствената или две страни от НАТО, които не изгониха руски дипломати. Тогава в тази позиция Атланческия съвет предупреди, че снишаването ще донесе до много тежки проблеми на България. И те станаха. Сега България има нужда от помощ. Сега България трябва като Великобритания, която още на 14 март миналата година, Тереза Мей отиде в Брюксел, в НАТО, пред всички членки на НАТО, съобщи какво се е случило в Солсбъри и поиска помощ от всички страни на НАТО. Сега България трябва моментално, чрез министър-председател си, да информира. Защото много добре знаят българските служби какво се е случило. Те знаят, че фактите Обаче, са верни. Обаче наша официална позиция няма. Значи тя трябва до края на седмицата задължително да излезе. Ако тая, те И да искаме помощ. Сигур... Сигурно сигур... чакаме това, комисията по наблюдение на службите да се пронесе, ако, ако се окаже, че няма нищо. Вижте, често... комисията за контрол на службите ще бъде информирана за неща, които вече се знаят. Тези неща ги знае министър председател Тези неща вече вероятно ги знае президента. Какво чакаме тогава? Значи чакаме кораж в министър-председател да защити българските граждани. Ако една държава, едно правителство, едни служби не могат да защитят живота на българските граждани на собствена територия, кому е нужно това правителство и тази държава? Днес Бойко Брусове е изправен пред изключително изпитание. Ако се докаже, че българските служби са знаели, какво се случва? и не са информирали министър-председателя, той трябва моментално да уволни от началника, шефа на ДАНС и надолу всякакви там отдели и така нататък. Ако те в четвъртък в комисията в парламента докажат, че са изпратили доклади на министър-председателя, в са го информирали, че България и български граждани са атакувани и са отравени на българска територия, и той не е предприял нищо, то тогава, съгласно Конституцията и законите, министър председателът носи пълна политическа, ако не е и по-голяма, отговорност. България е днес е на кръстопът заради това. А, доброто е, че разследването се води от Великобритания, защото с нощи Цветлин Йовчев, който беше бив шеф на Данс, който беше назначен за шеф на МВР по времето на Орешарски, който странно как беше и заведощ съвета по сигурност при министър-председател Бойко Борисов, после беше съветник на Плевнелев. Той е винаги, навсякъде, във всички правителства. И как после, след като този министър на вътрешните работи на Орешарски стана консултант в Южен поток България. Някакви вести си, аз четох, че получава по 10 000 лева заплата. Не знам дали е така и дали е още там. Значи, за мен Кремъл ще мобилизира Цялата се пета колона, всички медии, от днес нататък следете какво ще се случи в основните телевизии, най-гледаните. В сутрешни блокове, вечерни ще излизат агенти на Държавна сигурност, ще излизат всякакви политолози и други, за да казват колко е невинна Русия, как България отново трябва да се сниши. Това ще бъде. Пагубно за България. Няма да види България никога Шенген, защото ще се покаже, че след като ние пропускаме така леко руски шпиони, които извършват атентати в България, през граничен контрол, как ще им даваме ние шенгенски визи? И още нещо искам да ви кажа. Точно преди Гебрев да бъде отровен на 24 или 28 април 2015 година, да не забравяме, че на 14 марта около Сопот, бяха взревени 2015 година складове с военна Добре, продукция. Стъл, два, Само 25 дена, на 14 април, 10 дена преди отравянето на Гебрев, бяха взревени втори път за милиони България загуби от уръжейна продукция. Напомням, Гебрев върхето... е собственик на три уръжейни завода и Русия няма интерес България да произвежда уръжие. Димитрин Вичев, Атлантически съвет на България.